Аз съм Гюнтер. Аз съм Пенка. Аз съм Роска. И ние сме двама идиоти. Здравейте, хора. Завръщаме се с ново видео, свързано с Корея, и този път ще говорим за 10 неща, които задължително трябва да си вземете, когато посетите Корея. Чанъл във вътрешния юни. Ей. Да, нещата, за които ще говорим, не са типичните неща, които трябва да вземете, така че ще ви стане интересно. Надявам се. Първото нещо, за което ще говорим, е везна за багаж. Така, когато ние отидохме в Корея, не бяхме подготвени и понеже на всеки полет има определено тегло багаж, който можеш да носиш, при нас това беше май 21 или 23, не съм сигурна. Да, но не бяхме подготвени с везна и когато трябваше да се връщаме наобратно, Росето и Ванеса се бяха побъркали колко килограма им тича куфара и затова се оказа, че техните куфари са по 13 кг, като самото ограничение беше 20 и нещо. Реално имаше още много място, което можеха те да напълнят, но всъщност, понеже не знаехме колко ни тежи куфара, нямаше как да се възползваме. Така че, моят съвет към вас е задължително да си вземете везничка. Не е много скъпа, продавате и в Джун. Реклама. Тук ще има Пип! Другото нещо, което трябва да си носите, е празно шише за вода, понеже при проверките изхвърлят тежести, които са над 100 мл и може да се напълните шишето чак след като минете през охраната и всички проверки. И също така по време на полета ви дават вода в малки чашки и ги пълнят само до средата. Не знам защо, но по време на полет въздуха, понеже е по-сух и трябва да пиете много течности. Не всички авиолинии дават водата в чашки. Някои като Ryanair въобще не дават вода по време. Мисля, дават, но трябва да си платиш. Да, беше около 2 паунда, май. Много беше. Въпросът е, че трябва да я купиш тая вода и не я дават безплатно. И сега, принципно, по време на по-дългите полети би трябвало да има безплатна вода. Обаче дали е така, всички не се знае, да. Пък България поне се дават голям сандвич и е много вкусен. Да. И това е за някакъв много кратък полет от рода на 2 часа. А смятай Ryanair паста. Алиталия също даваха. Алиталия даваха вода в чашки. Обаче те минават един път на 5 години. И аз сега и така, кога ще дойде водата? Това са ти. Еми да. Не всички са като теб, направени от картон. Че можеш 3 години да не пиеш вода. Така е, аз бия сега. Между тази вода не съм пила въобще цял ден днеска. И нямам нужда. Да. Ти сега като спрост. Може. Добре, следващото нещо, което ви трябва за Корея, е кредитна карта, която да е задължително на ваше име. В предишния клип говорихме, че можеш да плащаш както и с кеш, така и с карти по принцип, обаче кредитната карта на твое име е много важна, понеже когато отидеш там и примерно искаш да си наемеш Wi-Fi Egg, което всъщност е малка машинка, която има Wi-Fi в нея и реално можеш да си споделяш Wi-Fi с другите хора по време на пътуването. Задължително искат да имаш кредитна карта като застраховка, че след това ще го върнеш, понеже е скъпо устройство. Ако не е на твое име, няма да ти дадат. Пробвахме се, не мина номера. Също така не може да е дебитна карта по някаква причина. Най-вероятно, понеже знаят, че може да нямаш никакви пари вътре. И така, носете си кредитна карта на ваше име, ако имате възможност. Това с парите не съм много сигурна. Кое? Що пък да не са сигурни, че няма да имаш пари от дебитната карта? Между другото, може да дадеш някаква дебитна карта, която не я ползваш по принцип, или да не сложиш пари. Примерно, ако се го вземеш това, те няма как да изтеглят пари от картата, пък ако е кредитна, винаги имаш chargeback. Следващото нещо, което трябва да си носите е сол. Да, сол. Вау. Казвам го, защото ако сте като Йоана, това момиче тук с розовата коса, тя понеже всичко еде с сол, а в Корея сол не слагат на нищо.
Слагат захар. Да. Захар. Чипс. Захар. Захар. Месо. Захар. Да, Супа. Захар. Супа с кимчи. Захар. Ориз. Захар. Спагети. Захар. Всичко с захар. Захар. Дори закуските им са с захар. Да, сандвичите им са с захар. Имаш една сутрин с Ванеса се взехме нещо като кремвишка. Да. И беше цялото в захар. Да, и сандвич с мак and чиз. Не, какво беше? С шунка и с кашкавал. Вътре пак имаше захар вътре. Но беше вкусно. Да, обаче имаш захар. Много си не мога да ям захар постоянно. Да, и също в магазина намерихме само едра. Сол. Да. Тя не беше напълно едра, беше някакво средно смелена едра сол, обаче не беше финна, примерно, както ползваш. И едно пакетче такова с сол беше 600 лона, което е доста за пакет с сол. Да, и в ресторантите нямат сол. Не е като при нас, да имаш оцет, олио, сол. Реално, ако се поискаш, ще ти дадат, обаче не слагат. Ако си като нас и... Да. Може да говориш с хора. Ще си като сол. Има в чантата. Да, ти накрая си купи сол и се мъкне навсякъде. Да, просто си купих на пакетче сол и навсякъде правих така. Следващото нещо, което ви трябва и е по-добре да се вземете още от тук, са хигиенни продукти. Като това са всякакви неща, като ролони, дезодоранти, също така превръзки е доста важно. Ако сте жена. Да, самобръсначки, общо взето всичко и шампуани и така нататък. Ако можете, се ги вземете от тук, понеже това е по-скоро от страна на бюджета, го казвам. Освен ако не сте милионер. Да, ако не ви покажат, че ще харчите пари, може да си ги вземете оттам направо. Като ходихме в Корея, на мен ми се наложи, за жалост, да си купя превръзки и най-ефтините превръзки, които бяха 10 на брой, бяха нещо от рода на 6000 лона, което е горе-долу към 10 лева някъде. При положение, че тук тези превръзки струват 1,80. Там са 10 лева, някъде се... Те могат да си го позволят. Да, на тях просто са им различни стандартите, обаче ние при положение, че отиваме там на ваканция, а не да живеем там да печелим пари. Да, ще правят стъпки за чужденци. Трябва да се съобразяваме просто ние с техните цени. Така че е по-добре да си ги вземете от тук. Също така Ванеса си купи ролон, който струваше 7000 и говорим за най-простия ролон, който тук примерно е 3 лева, там беше 15 лева, което е смешно. Та така. Другото нещо, което трябва да носите е по-скоро да се изтеглите на телефоните за приложения. Едното приложение, ние също се изтеглихме 3 приложения. Едното се казва Papago, не знам как се произнася. Няма значение. Това е преводач, най-добре, който успяхме да намерим. Със сигурност е по-добър от Google преводача. Няма да ми каже да ходя да доя морето. Да. Другото е Какао Метро. Там има карта и маршрут на метрата. Е много удобно и няма начин как да се изгубите. Да се изгубите няма проблем. Какао Метро винаги. Така. И последното, което си изтеглихме, беше Naver Maps. Да, той е като Google Maps, но малко по-добро. Да, въпреки че реално... Пак има някакви грешки, но по-добре от Google Maps. Пак не можахме да се отправим даже и с корейските карти, пак на отведена майната си. Особено като търсихме на какво беше, на C3 ли беше, C3 ли беше, този Пинк хотела, който беше като кафе. Реално, Пинк Пул кафе се казваше. Да, и обикаляхме един същи квадрант и така в Мьонгдонг, сигурно половин час и точно където ни водеше картата, там нямаше нищо и просто го научкахме без да искаме. Да. Ама Какао Метро беше много някакво приложение. Да. Много е удобно, наистина. И там има и разписанието на влаковете. И всичко е подробно, и ако има промяна, също и в маршрутите веднага ако има промяна. Абе като цяло, доста добре. Обаче пък Какао Бъс, примерно, и всички останали за автобусите бяха напълно безсмислени приложения. Не знам, ако някой има добро приложение за автобуси в Корея, моля да го оставя в коментарите. Call me 088 да тъпи continue. Понеже, когато търсихме приложение за автобуси, нито едно приложение нямаше примерно от точка А до точка Б как да стигнем. Винаги трябваше или да избереш автобуса, който искаш да вземеш, или ти даваше само
кои автобуси има на тази спирка. И реално нямаш как да разберем как да стигнем до вкъщи. Се объркахме мега много. Затова пътувайте с метрото. Да. Или ако знаете маршрутите на автобуса, може да се пътувате с тях. Фондютен и коректор. Ако случайно сте по-тъмни като мен, или дори по-тъмни от Росто, е хубаво да си носите... Сам жълто си леко потъмнявате. Заради слънцето. Да. Ако случайно сте по-тъмни, е хубаво да си носите собствен фондютен и и коректор, понеже много трудно се намират различни цветове на фондютена в Корея. Там имат 2-3 цвята, които са най-светлите и реално доста хора се разминават с купуването на такъв вид козметика. И аз, примерно, ако исках да си купя някакъв, нямаше да успея, понеже съм доста по-тъмна от тях. Защо ако се гримирате? Аз не се гримирам и не ми трябва. Да, ако се гримирате, не трябва. Да. Ако си като Росто, тя си е перфектна. Не е вярно. О май гад. Да. Другото, което трябва да носите, са удобни обувки, широки дрехи. Защото удобните обувки са, понеже ще ходите много. И в Корея има много нагорнища, даже да не кажа, че всички пътища са все нагорнища. И на долнища да пак са нагорнища. И на долнища, ако се връщаш по нагорнища. Ако се връщаш, пак си по нагорнища. Долнище си. Направо ходихме като патки. Абе, всеки път като минем от някъде, после като връщаме пак беше на горнище. Не знам как се случва. Пътя се променя само да те набута. Това е заради нас, защото ме харесва. Да. Да. Широките дрехи са, защото е много горещо. Ако ходите през лятото. Да, ако е през лятото. И понеже много се потите и ако сте спреднали дрехи е много неудобно. Да, знаете. хубаво е да не се личи, когато ви тече вода по И бялата тениска да стане жълта. Не е приятно. Да. Не знам какво. Аз не се потя. Това защото не пия вода, не жълто. Може би. Не, че ако не пия вода, няма са потя ли ко? Не знам. Може и при мен е ген, защото и баща ми не се потя. Много удобно, аз са потя като Делфин. Делфин басейн. Май гад, да. Опитвам се да пусна нови идиоми. Денчо. Като Делфин басейн. Да. Сванате ли, защото той постоянно е мокър? Само Джина ще изхване. Да, другото нещо да не забравя, може да се носите за всеки случай някаква дебела връхна дреха, например худи или нещо такова. И понеже на летищата винаги е студено и измръзваш, по-добре е да се вземете нещо дебело, защото аз измръзнах. Да, ние като ходихме в Корея на престоя в Рим беше, колко беше? 13 часа? Да, беше супер много време. И те си бяха взели предвидливо нещо горно, обаче аз бях единствено проклята. Толкова студено. Да, моето беше тъмтаме. Не да ме стопи. Да, само че. Да, всъщност видях, че другите хора се носят даже одеяла и възглавници. Да, те се носят. Те са бега умни, те са подготвени за всичко. Ма не пътуват за първи път, ние за първи път пътувахме. Защото ние като пътувахме за втори път си взех. Между другото, аз си взех свичър втория път, защото знаем, че имаме престой на летището. 6 часа? Да, седяхме сутринта като кацахме. Обаче пак не бяхме подготвени. Трябваше поне още едно дяло да се носим. Много е студено на летищата, не го преценявайте. Беше мега горещо лятото и просто хипотермия получи. Така, трябва да си носите панталони, защото ако сте малко по-едри или сте нормални. Да. Ако сте номер 34. Да, най-големият номер кое? Не е най-големия, ама... Най-големият номер ще да кажа. Е 36. Там 36 нещо такова беше. Да. 38, никакъв шанс. Много 38 няма. Аз съм 38 човек. Халя? Когато бяхме в Корея, бях 38 със сигурност. Аз мисля, че имаше дънките за 38, но бяха не едно. Идеята е, че примерно такива магазини като H&M и другите, дето ги има в Европа, там нямаш проблем, защото ще има по-големи номера. Обаче, когато искаш да купиш ефтини дрехи, дето там са мега фенси, ги рекламират, са на Ихуа и така нататък, няма никакъв шанс да си намериш по-голям размер. Много са малки номера. Дори Ванеса не успя да си намери от някои неща
дрехи, а тя е 36. Даже, за тя е слаба. Да. И тя не можа да си купи някои неща, защото беше прекалено дебела за тези неща. Просто нямаше проблем. На мен сме големи. Да, сме широки си. това е, защото ти си дребничка. Просто се носете тренирайте такива неща. Не бъдете като Йоана. Как може да кажеш, аз правя пилатес вече? Защото аз ти казах. Не е вярно. Намджун беше. Кото. Намджун беше като аз имам цици от пилатес, сега като и аз искам цици. Ти имаш и без това. Нямам. Ти няма, аз да кажа. Аз ще слагам силикон. Следващото нещо, което ви трябва, когато отидете в Корея, е VPN. Това нещо е анонимен адрес, IP адрес, който може да ви пренасочи в друга държава. Примерно, дори да сте в Корея, може да се пишете, че сте все още в България и така нататък. Така, защо ви трябва това? Защото, когато ние решихме да влезем в YouTube и да гледаме клипчета, понеже бяхме в Корея, задължително искаше да си потвърдим кои сме по самоличност, обаче нямаше как да го направим, защото нямаме корейска карта, нямаме корейска лична карта. И понеже там искаха да имаш граждански номер и така нататък, ние нямаше как да го въведем и реално това ни спря да гледаме клипчета, почти всички. Ванеса искаше да гледа клипчета как се пукат пъпки и ни даде да гледаме такива клипчета. Също така аз исках да гледам новия клип на Джимин, на Парк Джимин, това момичето, което е. Не на Джимин. И понеже явно там беше нещо с насилие в кавички и такива нотки, не ми даде въобще да го пусна, понеже трябва да си над 18 и ние няма как да кажем, че сме над 18. Също така, други неща, които не можеш да гледаш там е порно. Шок! О май гад! Що къде може? Навсякъде. Тук трябва да пишеш парола пак. Не е вярно. На телевизора. Просто е запозната. Не, защото има такива програми. Всяка се пуска порно. Не, няма! Понеже... И сега надява Джимин да го Не! Не обичам да гледам голи тела, не мога. Не мога да гледам такива неща. Виж, имам... Не мога да питам нещо. Мога. Това съм аз. Това всъщност май е последното. Да, последното нещо, за което ще говорим. Лекарства. Да. По-добре да се носите лекарства вкъщи, понеже може да объркате някое лекарство, може да не са същите като нашите в Корея и затова ще е малко кофта тръпка, ако объркате лекарство. Да, ако случайно го преведете грешно или просто когато се обяснявате пред хората, се окаже, че те са те разбрали погрешно и си купиш примерно нещо, което е за... корема не за глава. Да, или за запек, а не за да боли корема. Или нещо такова, няма значение. Въпросът е, че може да се случи да се объркате или просто да няма такова нещо в Корея, или въобще да няма от вас аптека да ви трябва спешно. Да, защото там нямаше аптеки. Аз не видях аптека. Значи, като се разкарвахме, не видяхме аптеки почти. Единствено, когато ходихме... Къде бяхме? Не. Май в Гангнам ли бяхме? Да, като ходихме в Гангнам да ядем пиле. Този дъжд? Да, търсихме аптека специално за да си купя спирт. Отидохме в аптеката. Видях в Google как е спирт, понеже не съм наясно, нали, как се казва. И не ми излезе нищо. И там като търсих пак нищо не ми излезе. В смисъл, гледах по рафтове и така нататък. И не можах да разбера въобще кое нещо е спирт. Даже питах жената и тя беше мега объркана, нали, се чудеше какво има предвид. Да. Така че по-добре си вземете каквото ви трябва вкъщи. Да. Не дейте да оставите бърквацията ще е голяма. Да. Не бъдете като нас. Не бъдете глупави като нас. Добре, радвам се, че гледахте клипа. Надявам се да е бил информативен. И ако искате още такива клипове, се абонирайте и харесайте видеото. Също така напишете нещо, което вие си мислите, че трябва да носите в Корея. Чао! На земята. Така. Какво е това живот? Трудно. Трябва да се...
Не мога повече да говоря. Не са ти пише неща, какво трябва да говорим? Да вземете, бе. Ще да кажеш, говорим. Не, ще да кажа вземете, обаче не мога да казвам вземете. Урок по български. А,